Скъпи момчета и момичета, млади дами и господа, днес е един странен ден. Денят, който обикновено в нашето училище наричаме изпращане на абитуриентите. Днеска вие символично се вземате с Богом, с училището, в което оставихте 5 от най-хубавите си години, 5 от годините на вашата младост. За да настъпи лятото, дори най-красивото, най-слънчевото лято, пролетта трябва да завърши. В традициите на много народи, включително и на нашия, има така наречените обреди на инициация, т.е. преминаването от едно социално качество в друго. Днеска е деня, в който вие символично прекрачвате от състоянието на младост в състоянието на зрели хора. Бързахте към този ден, желаехте го, искахте го и той настъпи. Тук, в хуманитарната гимназия, вие оставихте 5 от най-красивите години на вашия живот. Предстоят ви още по-красиви, изпълнени с много емоции, с вълнение, с труд години. Годините на истинската ваша зрела младост. В този момент за мен е приятно задължение и въпрос на чест да ви пожелая много пътен вятър в платната. Предстои ви едно безкрайно и интересно приключението живот. Стискам палца на всички ви и се надявам знанията, уменията, навиците, които получихте в хуманитарна гимназия, Свети Кирил и Методий, да се ви от полза в живота, в реализацията в този живот, който ви предстои. На добър час!